Здравейте, Майнкрафтери! Днес ще ви покажа моя мап на Mushroom Castle. Ако искате да ви науча да го правите без стомени items, няма начин. Нарочно се спавам отвътре, за да ви покажа прекрасно и красивата част за Стив. Всички вилджери ще ви бъдат Стив. Ако не ви кефи, просто кажете да премахна този така наречен от вас бък. На вторият етаж е пълно с диспенсъри с храна или ценности. На третият етаж, върва бързо, защото е малък мапа. Но на третият етаж Стив могат да самите слагат кола във всяка една печка. Следващото, което е, че Стив правят торти, слагат ендър честове в най-високата част на твоята къща и могат да правят отвари. Когато ги нахраниш с Golden Apple, те ти дават Item Frames и един мап. Да, пълнят ти всичко с храна, което не е много хубаво, защото понякога трябва да се... Да, или такива неща. Което не е хубаво, защото трябва понякога да си криеш честовете от тях, за да си сложиш твои неща. В момента съм на креатив и надали ще ми трябва. Последният етаж е правят така, че самата книга те следи. Зловещо. Измъкваш винаги... О, Fire Respect! Добре, сега ще го пробвам. Още по-хубавата част е, че понякога, когато ги убиваш, те ти пускат Golden Match. И той е енчантът винаги с Smite и Looting. За да предотвратиш те да те удрят, трябва да си на креатив, защото иначе, ако си на Survival и атакнеш някой Стив, само да намеря някой, който е извън водата. Един само. Той също те удря. Но, колкото ето, пусна меч. Странно не е енчантнат, добре. Реших, че ще ме атакува, обикновено са на групи, но не. Той се грижи за фермите ти и като гледам, той не се грижи особено добре за тях, защото защото като гледам, нищо не е направил. Той ти спаунва всякакви, животни и после събира нужното тук. Добре, тъпо. Но все пак моят път съм да направя наскоро, Стив още по-скоро съм го направил. Добре. Тук той не може да спаунва мобове, но се бие единствено и само срещу чудовища. И под чудовища имам предвид зомбитата. В мапът имаш защитно поле от вода покрай самият замък. Сега ще ви го покажа. Ето, от другата страна също има много вода. Обградил съм го. За хората, които естествено ще дам мапа на креатив и на сингъл и по-скоро и на survival, ще го има и за сингъл и за мултиплеер. Мапът е близко до нормалният свят. И ще можете да оцелявате. Както виждате, отвън изглежда доста голям. Така сте във водата. Доста време ми отне да го направя, защото не съм като повечето ботове. Както виждате, отвътре съм отбирал специалната част. Първоначално започнах с такива, които са от всякъде пълни, но после забелязах, че по-скоро ще ми трябват така, за да е по-реалистично. На хората повече им харесва нещо, когато е по-изпипано. Тук направих външният бункер. Ако се чудите какво е, сега ще обясня. Палаците са високи 4 на 4 кубчета, а ние сме високи 2 на 1 кубче и не можем да минем заради оградите.
Следователно и те не могат да влезнат. Скелетите не могат да целят през огради, това е бъг и още не е оправен. Криперите не могат, както и зомбитата, да влезнат. Ендермените като влезнат, това е халф блок и пълната им глава е в него и умират. А пък Стив става на креатив, когато е навън и види зомби. Което е лошо, ако имате зомби в къщата, защото всичко, буквално всичко изчезва. Затова ми отне също около 2 месеца да построя този мъшрум. В самият мъшрум стиловете слагат торти и защото са по 32 не набира, а нагоре на това ще си сложи повече. Добре, това не е важно. За да, ако искате мапа, ще има линк в описанието, както и моят скайп. Това е за сега.